Добро утро, казвам в последната част от нашето предаване. За съжаление, тези минути, които имаме до края на предаването, няма да ги използваме днес за традиционно, както го правим, за българска култура. Ще си говорим по една друга тема, която е важна, обаче от етична и от журналистическа гледна точка. Събрали сме се тук с няколко колеги журналисти в нашото студио, за да дискутираме, разбира се, един горещ казус за нашата телевизия, казус с напускането на колегата Иво Инджев и с вчерашното решение, взето от етичната комисия за електронните медии, което, така ще се опитам да го цитирам коректно, тя е решила, че всъщност колегата Инджев е спазил етичния кодекс на българските журналисти, като е тиражирал анонимния слух в ефира на BTV за имотното състояние на единия от кандидат-президентите. Тук при нас в студиото са Ася Кавръкова, която е председател на Комисията по етика в електронните медии, както главният редактор на вестник 24 часа Венелина Гочева, която обаче е председател на Фондацията за журналистическа етика, един от най-активните, така да се каже, личности при създаването на етичния кодекс, и Люба Ризова, която виждате до мен, тя е главен редактор на BTV. Добро утро. Добро утро. Започнем с вас, все пак така решението вчера е ваше. С какви аргументи беше взето това решение, за да можем да бъдем запознати всички с него? Ако ми позволите, първо искам да направя една корекция. Това не е решение. Това е акт, който има декларативен характер. Решение комисията издава тогава, когато разглежда индивидуални жалби, което означава, че тя трябва да бъде сезирана от една от засегнатите страни. Има си процедура за това. Решението има определен формат и има задължителен характер под формата на препоръка, предупреждение или съответно предписание, което медиите, подписали етичния кодекс, трябва да спазат. Тъй като тук сме в другата хипотеза, именно самосезиране на комисията по казус от обществен интерес, както беше преценено вчера, реално се излиза с един акт, който има декларативен характер, има за цел да изрази позицията на комисията, без той да има задължителна сила за когото и да било, т.е. за конкретни адресати. Ние считаме, че това операционализира проактивната роля на комисията, за това тя да има способи да реагира на случаи от обществен интерес и тогава, когато страните не са я сезирали за това. Така че ние вчера не бяхме сезирани, ние се самосезирахме по този случай. И приехте декларация, това не е решение. Да. Тоест няма задължителна сила. При какви обстоятелства разгледахте този казус? Имахте ли така представа за същността на казуса? Имахте ли предаването? Гледахте ли конкретния случай? Това, което се случи, беше следното. Тъй като ние вчера имахме така или иначе насрочено планирано заседание по други индивидуални жалби. Самосезирането се осъществи в точка разни и то беше продиктувано от желанието на всички присъстващи колеги, чието подписи виждате 8 човека. Иво Инджев също присъстваше, но естествено си направи отвод. Той беше 9-я и напусна при разглеждането на този случай. Всички колеги, с изключение на мен, в интерес на истината, бяха гледали предаването и бяха в течение на нещата. Аз не го бях гледала поради факта, че не бях в страната. Но това, което се случи, че колегите дойдоха с бележки и също така с текст на зададения въпрос, който ми се струва, че даже беше свален от интернет страницата на BTV. Така че ние... Тоест, вие не сте гледали предаването още един път, както би могло логично да се смята, разглеждайки този казус, а по впечатление останали от самото предаване, което е гледано на живо от колегите. Да, и също така по проследяване на въпроса и подвеждането му по всеки един от текстовете на етичния кодекс, касаещи източниците на информация. Тъй като самия казус е изключително публичен, реално нямаше никакъв смисъл да изясняваме фактическата обстановка повече. Тя беше достатъчно ясна. И може би искам да кажа няколко думи за това, защо всъщност се самосезирахме. Етичната комисия не би имала основание да се самосезира, ако в ефира на BTV не беше обявено, че има връзка между прекратяване на отношенията на господин Инджев с медията и нарушаване от негова страна на етични професионални стандарти. Ако това не се беше случило, т.е. не беше така влязло в публичното пространство, примерно беше обявено, че, да кажем, отношенията се прекратяват точка по взаимно съгласие, или той напуска, или пък, да кажем, бива уволнен, да кажем, поради системни нарушение на трудовата дисциплина или каквото и да било, ние не бихме имали основания да се самосезираме. Последен въпрос само, така, от чисто журналистическа гледна точка ме вълнува, за да знам как да действам в подобна ситуация. За вас не е нарушение на етичния кодекс, ако се изнесе анонимна информация или слух за дадена личност, тиражира се от журналист,
без лицето да е в студиото. Това според вас е етично. В случая става въпрос за зададен въпрос. Нали така? Чакайте сега. Аз ви питам, съвсем ме вълнува, защото доколкото аз гледах това предание, имам спомен, мисля, че Първанов не беше в студиото, там имаше трима души. Не беше. Да, въпросът е зададен към представител, нали, става въпрос за риторика. За вас факта, че чисто филологическата форма на съждението е въпрос, а не едно изречение. Има значение, защото не е факт, а е въпрос. И освен това този въпрос, ако мога да се изразя образно, е снабден според нас с всички реквизити на професионалните стандарти. В смисъл, че е уточнено какъв е източника, че е анонимен и е направено също така уточнението, че информацията не е проверена. Тоест той е коректно зададен. Да, мисля, че достатъчно информация получихме, за да видим сега тук другата гледна точка в случая на Люба Ризова. Да, сега, значи първо уточнението, че първо да кажем, че ние всички тук като колеги съжаляваме за този казус, който се случи. Аз също. Аз най-малко бих искала по някакъв начин да... лично човека, който съм поканила Иво Инджев, с който сме отдавна приятели и така нататък. Така че той, предполагам, също гледа и ако нещо има да успори това, което примерно аз ще кажа, ще го включим директно в ефир, за да направи своя коментар. Ние сме се събрали тук в този формат, защото е принципен въпрос. Така е. Сега, кажете ми аз как на моите колеги, репортери, журналисти, водещи, като също журналист, ще им кажа, хора, спазвайте някакви професионални стандарти, които между другото в BTV са прияти от преди 6 години и до сега такова нещо не се е случвало, да се цитира анонимен източник, Джеймс Бонд или Мата Хари или нещо от този сорт. За мен етичният кодекс, който и аз лично подписах, като представител на BTV, охранява журналистиката като сериозна професия и обществото от злоупотреба с информация. Тоест, може да е формулирано като въпрос, но той съдържа информация. И действително, когато източникът иска да остане анонимен, но ти го знаеш кой е, той е достоверен, тогава говориме за това, че може да се каже анонимен източник или пожелал да бъде неназован. Но журналиста със своя морал, със своя професионализъм гарантира за достоверността на източника, на дадена информация. В случая, ние всеки ден получаваме по имейла най-различни сигнали, били те анонимни или не. Повечето от сигналите ние ги проверяваме, дори анонимните. И чак тогава правим материал. Иначе представете си как ние минираме едно поле, журналистическото в България, за което ние всички се клехме, че трябва да го опазим сериозно, чисто, надежно, с обективност, балансираност, независимост от несериозната така наречена журналистика, срещу която смятам, че всички тук в това студио не можем да кажем нещо хубаво. На практика след това решение на етичната комисия, колегите журналисти в електронни медии или във вестници, доколкото аз ви разбрах, питам и за собствено знание, спокойно могат да тиражират всякаква информация, включително от жълтата преса, стига да е под формата на въпрос. И да имат събеседник пред себе си. Независимо кой е той. Да, само искам нещо още да допълна. Тук колегите ми в отсрещното пространство Нюзрума, наречен, знаят много случаи, когато и за едно изречение в репортаж, ако ние не сме сигурни в информацията, т.е. или източника, или някакво доказателство за тази информация, това изречение не може да съществува. Защото това е голяма отговорност. Нали? Иначе какво става? Ние можем да получаваме информация от такива анонимни източници, като Джеймс Бонд или други по-интересни екзотични имена, и да имаме второ предаване, втора емисия, в която имаме съответно опровержение. Това руинира сериозността и професионализма в нашата професия. Бих искал да включим... И второ нещо искам да подчертая. Витае едно недоразумение. Иво Инджев не е уволнен. Той сам напусна. Аз препредадох думите на изпълнителния директор Алберт Парсънс, че не е абсолютно възможно, особено в предизборна ситуация, да се цитират анонимни по интернет писма, съдържащи някаква информация за някои от кандидатите, нали? При положение, че тя не е нито проверена, нито ние сме сигурни в източника и че той е притеснен от този факт, че се е случил. Иво, който е изключително уважаван професионалист, и това никога тук не се е случвало, камо ли на Иво,
И Парсънс, който беше в Кан, и вчера се върна, каза: моля, кажи на Иво, че искам да го видя в четвъртък. И така, съм много притеснен. И може би 2 предавания до края на изборите, при това положение ще трябва да помислим какво да правим с тях. Нали? И това го предадох на Иво. Иво така реагира емоционално, нека да успори, ако не е вярно това, и каза... Аз, доколкото разбирам, колегите са успели да осъществят връзка с Иво. Само преди да го пуснем, да чуем коментара на Венелина Гочева, защото това, което се случва в електронните медии, по някакъв начин може да е същия казус и за писаното слово, или пък може и да не е. Николай, аз съм в това студио след един доста дълъг професионален скандал между BTV и 24 часа. В този скандал и аз, и Парсънс защитавахме своите хора и позицията и професионализма им. Така че не съм тук като адвокат нито на BTV, нито на Иво Инджев. За мен проблемът е професионален, той не е политически. Сега, Иво Инджев просто не си свърши работата. Аз безкрайно много го обичам и уважавам. Той е наш автор и ще бъде такъв. Сигурна съм в това. Само 48 часа преди ситуацията в неделя, 24 часа, имаше аналогичен проблем. Разследващия журналист Александия Димитрова донесе нотариален акт, снимка, мнение на продавача на една прекрасна къща в Бояна, на бившия министър на отбраната Свинаров и сегашен заместник-председател на партията НДСВ. Аз свалих лично в петък този текст, защото нямаше позицията на Николай Свинаров. В понеделник този текст излезе с позицията на Николай Свинаров. Където пък Николай Свинаров си признава. Точно така. Значи, 3 причини има, за да няма политически скандал. Първо, че това беше истина. Второ, че 24 часа се свърши работата. И трето, че Свинаров не е кандидат-президент. Въобще в тази ситуация и двете страни, и Иво, и BTV, ще трябва да изпият горчивата чаша. Защото BTV реагира професионално в неподходяща ситуация, предизборна ситуация. Една ужасяваща предизборна ситуация в България, в която политиците не продуцират новини. Те чакат Бареков сутринта, ти днес създаде няколко новини, за да могат до края на седмицата да извървят своята кампания. Ако президента Георги Първанов ръководеше BTV, или този, който обвинява BTV, че по някакъв начин е изпълнил поръчка, значи не познава BTV. Ако президента Първанов ръководеше BTV, имаше влияние, позволи ми, Николай, но трябваше първо теб да те уволни. През последните месеци аз чух много верни и много неверни неща от това студио, много критики, справедливи и несправедливи, към президента Първанов. За съжаление, в момента той си има по-важна работа от това да се общува с шефове медийни, но аз си мисля, че той е в много некомфортна ситуация. И всякакви действия, дали да подкрепи BTV или Иво Инджев, ще бъдат погрешни. Аз смятам следното нещо. Имаше такъв призив на българската медийна коалиция. Аз смятам следното нещо, така да посъветвам българските политици. Те трябва да приемат следния факт. България е 2006 година. България има 2 вида медии. Едните медии, има телевизия, примерно, в която показва само един политически лидер. Има леви и десни вестници, които показват само едната позиция. Но има медии, които показват различни позиции и говорят на различен глас. Затова 24 часа и BTV са големи медии. Затова моят съвет е политиците да си гледат работата в прекия смисъл. И ние да си гледам своята работа. Само това, което мога да добавя, че тази трибуна тук се дава, за да се изказват различни гледни точки и отговорността, разбира се, е на хората, които идват тук. Те критикуват, те имат своята гледна точка, а ние сме длъжни заради нашата многобройна публика да покриваме почти целият възможен спектър. Разбира се, уважаеми зрители, с оправданието, което е абсолютно вярно, че много често политиците просто бягат от това студио. Другата седмица ще разберем дали това се отнася за кандидат-президентите. На пряката ни линия е колегата Иво Инджев. Добро утро, Иво! Добро утро. Мога ли да започна с няколко кратки забележки? С целият твой коментар. Да, благодаря. Първо е забележително, че колегата Бареков настоява президента Първанов да бъде в студиото, за да имам право да му задам какъвто да било въпрос. Нещо, което се оказа невъзможно през всичките тези години. Именно поради високите стандарти и професионализма на хората, които го обграждат и му създават този медиен комфорт. Второ, и все още чакаме. Второ установявам, че благодаря за хубавите думи по мой адрес. Мога да ги върна със същите чувства. Не знам откъде да започна, дали от Люба или от Венелина, но тъй като Венелина беше втора, от нея ще започна. Виждам, че Венелина говори от името на президента, какво е удобно и неудобно за него в тази ситуация. Не е вярно това. Не е вярно това. Току-що каза, че за президента е твърде взет и не може да... Не, напротив, казах, че аз не съм общувал. Моля да ме прекъсваш, Венелина. Много те моля. Чакай сега, ние не сме в предизборно студио. Просто аз... След като не съм в студиото, въпреки високите американски стандарти,
Въпреки американските стандарти, аз не съм в студиото и все пак е много лесно да бъда прекъснат, разбирам. Няма как да стане това нещо. Да, точно, разбирам. Да, естествено. Искам да благодаря на Люба, че пое така най-после отговорността да каже, че тя е тази, която е препредала думите на Албърт Парсънс, тъй като десетки просто обаждания има. Всички искат да знаят, журналисти, какъв точно е механизъм за препредаване на клонение по телефона или за натиск по телефона от чужбина. Нека да кажа все пак. Добре, кажи, но наистина... Какъв точно е механизма? Аз до сега съм спазвал неписаното правило да не съобщавам имена. Радвам се, че все пак Люба наистина така доблестно пое отговорността да каже механизъм за връзка. Още нещо искам да попитам, понеже говорим за етика. За голямо мое съжаление, има декларация на Българската медийна коалиция от преди 2 дни. Има от вчера декларация на Комисията по етика. Има декларация на профсъюз подкрепа журналистическия. Нито една дума от това не се чува в нито една емисия на BTV. В момента се коментират неща, точно в стил, както на времето ние критикувахме Ницше, без да сме го чели, понеже така ни учиха по комунистическо време. Нито една дума от факта... Иво, всеки от нас е чел тези текстове по няколко пъти, а факт е, че това предаване се прави. Извинявай, Иво. Самия факт, че отделяме 20 минути, означава, че не е въпроса само да цитираме изявления и декларации, а да изкоментираме един казус, който не е само журналистически и обществен. Сега, ти самия знаеш, че така, винаги сме се поддържали с теб и аз ти казах, че това действително за мен лично също е нарушение. Разбирам. Просто това не е разговор. Нека да използвам време да задам един въпрос. Аз не смятам, че трябва да се защитават в случай да се създава прецедент, защото ние така наистина минираме доверието в нас. Не можем да цитираме Джеймс Бонд в едно сериозно авторитетно предаване, каквото е твоето. Добре, разбирам. Нека все пак да получа правото да попитам. Защо, след като напускането е по взаимно споразумение, BTV обяви аргументи за това напускане, което е равносилно при развод по споразумение една от страните да отиде в жълт вестник и да обяви дискредитиращи мотиви за другата. Нека Люба да отговори, но аз смятам, че малко изменихме темата на разговора. Темата на разговора беше друг. Дали това, което прави нашия колега в ефир, е постъпка, която може да се смята за допустима и етична, за да се създаде този прецедент да бъде водещ мотив при други действия. Това е просто... След малко Ася Кавръкова ще ви кажа точно коя точка от етичния кодекс, в която, понеже аз искам да цитирам по памет, би трябвало вероятно да ви го прочета, ако вие не сте го прочели, точно в коя точка на етичния кодекс се казва, че когато се цитира анонимна информация, журналистът трябва да посочи, че тя е анонимна. Иво, ти си бил ръководител на Българската телеграфна агенция. И какво отменя това от истината? Защото това са професионални стандарти. Нали, просто позовавам се на този твой опит, точно на целият ти професионализъм, защото там не може да има непроверена информация. Това е стара агенционна практика. Има точка в етичния кодекс, която аз съм спазил и такова е мнението на Българската медийна коалиция, такова е мнението на Комисията по етика за електронните медии, такова е мнението и на профсъюз. Значи тук се... Ризова на Бенедита Гочева и Насен, ще трябва да прекрата разговора просто заради... Това не е разговор, защото вие не ми давате времето се изчерпа. Аз мисля, че наистина разговорът тръгна залитна в съвсем друга посока. Изгубихме тук днишката на нашия разговор. Въпросът беше, може ли в ефир или във вестник да се тиражира една информация от анонимен източник. Само едно изречение. Не говоря от ничие име, от името, своето име на човек, който през всичките тези години спазва само един принцип. Принципа на това, че читателя има право да научи всичко. Мисля, че тук аз се чувствам малко неуютно. Това не е разговор за ефир. Това е разговор вътре в BTV. Затова казах, че и двете страни трябва да изпият горчивата чаша. Съжалявам, но и двете страни ще изгубят, ако не се срещнат и не проведат този разговор.